Изворът на доброто. Последно слово на учителя. Ликвидация на старото. Материалната култура създава формите и благата, но тя остава безплодна и безсмислена, ако човек не постигне законите на вечния живот. Веднъж като стана въпрос за новата култура, учителя каза: иде една нова вълна от космическото пространство, вълна на божествената любов. Наричат я още огнена вълна. Тази вълна има мощни трептения, които организмът на всеки човек не може да издържи. Затова се казва, че Бог е огън всепояждащ. Тези, които са готови да издържат трептенията на тази вълна и я приемат, ще просветнат, а онези, които не могат да издържат трептенията й, за тях тази вълна ще бъде огън, който ще ги изгори, или ще стане причина да минат през най-големи страдания. И тези страдания ще ги приготвят да приемат любовта, да се пробудят. Затова тази вълна на любовта, която иде, се нарича още Божествен огън. В него ще изгори всичко старо, всичко нечисто. Когато хората минат през този Божествен огън, ще дойде Царството Божие на земята. Казвам, когато дойде огънят на любовта, едни ще просветнат, други ще изгорят. Ще минат през разкаяние. Вие се намирате днес в една велика фаза на живота. Няма да се мина дълго време и ще минете през огъня. Във ваше време ще бъде. Скоро ще мине тази огнена вълна и ще очисти света. Всички човешки мисли и желания ще минат през този огън и ще се дезинфекцират по най-добрия начин. Великият живот е влязъл вече в нас и ще ви измени. Както ковачът слага желязото в огъня, за да го пречисти, така и великият разумен свят ще ни прекара през огън, за да ни очисти и кали. Онези същества, които слизат отгоре, казват: ние ще обърнем земята с главата надолу и ще изгоним злото от нея. Втори път то няма да помисли да дойде между вас. Днешното разнебитване се дължи на онзи велик живот, който сега иде. Ако хората не приемат Христа доброволно, цялата култура ще мине 7 пъти през огъня, но ще се пречисти и обнови. Огнената вълна ще мине през умовете на всички хора. Всички вие ще минете през този божествен огън, ще освободите душите си и ще бъдете свободни от робство. Ако хората не се събудят и не станат, всички органи, в които се завиват, ще изгорят. Всичко, което човек е създал, ще изгори и ще се превърне на прах и пепел. Това, за което говоря, е идването на Деня Господен. Сега казвам, ние сме в Деня Господен. Остава само половин час до последния влак. Горко на онези, които до тогава не уредят сметките си. Ако Европа не изправи своите грешки, големи страдания я чакат. Господ иде и кракът му е стъпил вече на земята. Че е стъпил вече на земята, лесно мога да ви докажа. Как? Със страданията, които постоянно се увеличават. Те са признак, че Господ иде в света. Знаете ли какво е решил Той? Да изгори всичко нечисто. На земята ще се вдигне такъв прах, какъвто никога не сте виждали. На земята ще стане генерално прочистване, защото иде такъв велик ден, какъвто не сте предполагали. Нищо няма да остане от европейските държави и от плановете на европейските дипломати. Любовта ще разруши всичко старо. След това ние ще започнем да градим. Този кипеж в обществата, това обществено недоволство сред страдащите показва, че Бог е проникнал навсякъде. Това има връзка с ликвидацията на кармата на човечеството, натрупана през хилядите минали години. Понеже сега предстои един нов живот, човечеството не може да влезе в него, докато в страданието не изгорят всички стари разбирания, мисли и чувства. Понеже човечеството се е служило с отрицателни сили през хилядолетията, те сега се насочват срещу него. Хората са се отклонили от своя път и на това се дължат всички нещастия. Те са се отклонили от много работи и затова са останали назад в развитието си. Невидимият свят иска да им помогне, за да се развиват правилно.
Той изпраща работници, които вземат чуковете си и работят върху къщите на хората. Това наричат неблагоприятни условия. Хората с неразумния си живот развързват злото и идват страданията. Това, което преживява днес човечеството и чувството, че нещо тежи над главата му, е неговата карма. Това е дълг, който трябва да се изплати. Онази жена, която се взема в Евангелието на Матей 24 глава, ликвидира вече с тази карма, свободна е от задължения. Другата жена, която се оставя, не е ликвидирала с кармата си още. И така, сегашните събития са изхарчване на миналото, ликвидация на кармата. Сега става една ускорена ликвидация на греховете на хората от минали животи. Всичко сгъстено се ликвидира. На есен всички стари листа окапват. Искат, не искат, ликвидират. Само пъпките остават и през пролета от тях израстват нови клони, листа и цветове. Хубостта на живота е в промените. След буря времето се оправя. Сегашните събития са като буря. Ще минат. Всичко каквото става е за добро. Ние мислим, че сегашният порядък е най-добрият, а на Господ са му дотегнали престъпленията, които хората правят. Кармата на европейските народи е озряла вече и произвежда страдания на цялото човечество. Страданията показват, че хората трябва да изменят живота си и да приложат божественото учение. Евреите не приеха Христовото учение и страданията дойдоха за тях. Християнските народи не приложиха Христовото учение и идват сегашните страдания. Понеже хората не приеха доброволно и с пробудено съзнание да изпълнят волята Божия, идват усилни времена. Те са дошли вече и ще дойдат още по-големи сътресения, външни и вътрешни, за да се пробудят хората и да изпълнят волята Божия, да служат на Бога. Това ще стане, ще се наложи на човечеството. Сегашната култура си отива. Иде вече нова култура и ще се почне с нейното прилагане в живота. Невидимият свят е решил да даде урок на съвременните културни хора, че да помнят 1000 години. Казано е, гневът Божий ще се излее върху синовете на непослушанието. Това значи, че грънчарят ще щупи грънците, които не са добри. При друг случай учителя рече: сега цялата земя минава през голямо преобразование, преустройва се. Това ще продължи, докато силите й се уравновесят. Земята ще мине през сътресения. Има начини да се познае в коя област на планетата ще станат най-големите сътресения. Цяла Европа е настръхнала. Целият свят се клати и лакатуши. Не се плашете. В тези трудни времена ще познаем Бога. Ще намерим, че това е велика разумна сила, която превръща всичко на добро. Бъдете тихи и спокойни и знайте, че времето, в което сега живеем, е най-доброто. Цяла Европа ще мине през такива страдания, каквито през ума не са ви минавали. Сегашна Европа е поставила бент на реката, който един ден ще се отпуши и ще пробие. Затова, който е над града, да търси спасение в планината, който е в долния етаж, да се качи на горния. Говоря символично. Питат, какво ще стане с нас в бъдеще? Представете си, че живеете на Северния полюс, където всичко е лед. Къщите ви са от лед направени. Никъде не виждате вода. Казвам ви да вземете мерки, защото земята ще претърпи голяма промяна. Слънцето ще започне силно да грее, ще стопи ледовете. Къщите ще се разрушат и вие ще започнете да потъвате. Вие казвате, каква съдба ни сполетя? Никаква съдба не е това, но се топят ледовете. Сега и на вас казвам, ако не изправите живота си, същото ви очаква. Това не е заплашване, това е естественият ход на живота. Великата вълна, която иде сега, руши ледовете и ги превръща във вода. Това е една велика разумна вълна в света. Тя е наближила вече. След тези събития човешкият егоизъм ще изчезне и хората ще заживеят свободни и по-братски. Дошло е време хората да напуснат стария живот
Този Бог, за когото говоря, ще разтърси земята и тогава хората ще познаете дали говоря истината или не. Писанието казва, че Бог ще разтърси земята и всяка твар ще познае, че има правда, истина, добродетел, любов и мъдрост в света. Всички хора по целия свят трябва да знаят, че има Бог в света и хората ще познаят това. Вие казвате, още не сме готови. Ами кога ще бъдете готови? Казвате, не му е дошло времето. Кой ви казва, че не му е дошло времето? Щом не следвате божественото, ще се разтърси земята. След като се разтърси земята, след като се унищожат вашите пушки и топове, ще ви питат, ще слушате ли? Вие ще кажете, ще слушаме. Като видите всичко това, всички ще поумнеете. Цялата земя ще се разтърси така, че нито помен няма да остане от днешната култура. Това ще стане въз основа на великите природни закони. Няма да остане народ в Европа, който да не бъде наказан. Сегашният трети порядък, лъжите на хората ще изчезнат. Казано е от Христа. Слънцето ще потъмнее, луната ще потъмнее и звездите ще паднат. Това означава, че всички криви религиозни схващания ще изгубят смисъла си. Светската власт ще се помрачи, ще изгуби своята сила. Ето защо учениците трябва да работят върху себе си, да се облекат в броня, да си сложат шлем, за да издържат на тази вълна на страдания и изпитания, през които ще мине човечеството. Тази броня е любовта. На много хора е дадено да се учат от собствените си грешки. Ако им се говори, те няма да разберат. Такива ще учат по пътя на страданието. Този мътен порой, който сега тече, страдания, противоречия, ще изтече до края на века. Бележка под линия. Под края на века посветените често визират края на епохата. Разбира се, по-напредналите хора по-рано се освобождават от този порой. Народите се лекуват чрез страданията. Не може един народ да се лекува без страдание. Това е лекарството. Което е за оправяне, ще се оправи. И което е за разваляне, ще се развали. Използвайте малкото време, което ви остава. Решете сега да заживеете новия живот. Злото вече няма никакви условия. То няма вече да успее. То си отива. Последните утайки са останали от него. Светлината ще прогони всяка тъмнина. Чрез настояващите страдания човечеството ще се пробуди. Докато не стане пресяване на чистото от нечистото, животът на хората ще бъде безсмислен. След тези събития новото ще завладее света изведнъж. Хубавите времена ще дойдат. Сега е трудно. През зимата е трудно. Като дойде пролета е по-лесно. През лятото и есента също е лесно. Сега сме в края на зимата. Като дойде новото, няма да има насилие. От днешните оръжия нищо няма да остане. Също и от днешните затвори и съдилища. Сегашният порядък ще бъде бракуван. Бог създава нов свят. Старият свят отстъпва на новия. Когато хората влязат в новия живот, ще говорят с ангелите и с Бога. Как ще говорят с Бога? В мълчание. Ще гледаш звездите, луната и слънцето в мълчание и ще им се радваш. В тях е Бог. Ще се радваш на всяко камъче, на всяко растение и животно. В тях е Бог. Ще се радваш на тихия ветрец, на чистото изворче. В тях е Бог. Пред новата епоха. Светът беше в мрак. Безумието на изтреблението беше обхванало човечеството. Не се виждаше изход, не се виждаше светлина. Тревога изпълваше сърцата. Неизвестността тегнеше над всички. В такива моменти учителя умееше да успокои и да вдъхне вяра. Той откриваше перспективите на светлото бъдеще. Очертаваше образа на едно обновено, възродено, просветено човечество. Отвори се въпрос за новата епоха, която иде. Учителя каза: Слънчевата система излиза от гъстата материя и влиза в по-рядка среда.
Затова ще има условия да се прояви по-висше съзнание в човечеството. Слънчевата система излиза от така наречената 13-та сфера. От друга страна, Слънцето влиза в Водолей. Сега изтича тъмната епоха – Кали-юга. Понеже Земята влиза в нова област, всички стари форми ще се изменят. Новите форми ще разрушат старите. Хората няма да забележат как ще израснат. Ще станат нови хора. Старите форми ще паднат, както капят есенните листа. На мястото на старите хора ще дойдат нови хора, с нови мисли. Земята, като направи много милиони обръщания, минава през едно изключение. Днес става това изключение. В човешкия мозък се образуват нови органи за бъдещото човечество. Докато те не се създадат, много неща ще остават необяснени. Когато великият художник започне да рисува своята картина, хубавото, красивото, може ли изведнъж да изпъкне? Не. В първия ден той само ще нахвърли боите с четката си и да не харесваме картината му, той само се усмихва. На втория ден гледаш, картината има същото положение. Той ще ти каже: не бързай да се произнасяш. Като свърша картината си, тогава ще си кажеш думата. И вие сега бързате да се произнесете за живота, обаче той не е завършен още. Една сестра попита: учителю, кога ще дойде времето всичко да ни е ясно? Сега сме в това време. Сега настъпва особен период в света, период на промени, които ще го организират. Сега се създава нов тип човек, нова раса. Бог предоставя на хората да уреждат малките работи, а големите работи сам Той ги урежда. Днешната епоха е епоха на раждане на новата раса. Всяка нова епоха започва с нов ритъм. Сега иде нов ритъм в живота. Божественото навсякъде си пробива път. Вълната, която иде сега, ще повдигне не само нас на по-висока степен, но и всички минерали, растения и животни. Онези, които не подеме, ще останат за в бъдеще. Помнете, втора такава вълна няма да дойде, защото в природата няма повторение на нещата. Ако оставите за в бъдеще, тогава условията ще бъдат по-тежки. Иде ново знание, нова култура в света. Аз я наричам култура на божествената любов, мъдрост и истина. Тя ще научи хората как да живеят. Старият живот е плач, а новият веселие. Старият живот, това са корените, а новият клоните. Сега сме в края на безлюбието и в началото на любовта. Кой събужда човека? Онзи, който се грижи за него. Майката събужда детето. Това показва, че тя се грижи за него. Бог събужда човека. Това показва, че се грижи за него. Които не се събуждат за днешната епоха, ще останат за други времена. Ние мислим какво става с онези хора, които не могат да приемат божественото. Въпросът е ясен. Отивам при едно дърво и обирам зрелите плодове, а за другите плодове ще чакам. Като озреят и тях ще обера, а лошите плодове ще употребя за тор. После те пак ще станат красиви плодове. Ти казваш: защо е така? Защото друго яче не може да бъде. Казано е в писанието: търсете ме, докато съм близо. Това значи: използвайте благоприятните условия, докато съм близо до вас. Ако хората бъдат изненадани от това, което бъдещето им носи, тази изненада ще ги лиши от възможността да използват доброто, което иде. Ето защо, за да се ползва от условията на живота, човек трябва да разполага съзнание, което носи мир на душата. Невежеството изпълва човека с тревоги. Сега навсякъде се ражда новото в света. Кое е новото? В каква форма ще се изяви, малцина могат да разберат. Нов цикъл се създава. Който може да влезе в него, намира се пред велики перспективи. Ако не сте готови, ще пропуснете условията. Божественото иде в света. Сега е най-опасното време. Може да заспите и да останете вън.
Божественият влак е толкова точен. Само с 1 секунда може да закъснееш. Затова вашето съзнание, вашите сърца и умове трябва да бъдат будни. Онзи, който е живял 1000 и милиони години на земята и е прекарал толкова страдания, трябва ли да пропусне този момент, да пропусне влака и да не може да възприеме великото? Ако Бог те намери буден, когато дойде при тебе, ти ще израснеш както семето, ще се развиеш и ще дадеш плод. Денят има 2 половини. Една, когато слънцето изгрява, и втора, когато слънцето залязва. До обяд имаме възкачване, а след обяд слизане. Законът е същия и по отношение на епохата. Сегашната епоха залязва и това не може да се спре. Силите на тъмнината си отиват. Доброто ще дойде точно на определеното време, както пролетта идва на своето време. Когато дойде пролетта, всичко цъфти. Така ще стане и с идването на Божественото. Иде един светъл век. Идеята за братството ще се реализира. Тази божествена пролет ще дойде постепенно, а не изведнъж. Хората ще се изменят незабелязано. Просто няма да усетят как ще се изменят. Един ден те ще се събудят и ще се намерят в ново положение, както гасеницата, която е завита в пашкул и вътре се превръща в пеперуда, която вече не може да се храни с листа. Това, което иде, може да се нарече проявление на божественото начало в човека. Новото поколение, което се ражда, ще обнови света. Значи ние сме в епохата, когато гасениците ще се превърнат в пеперуди. Някои гасеници, които не са станали още пеперуди, питат как ще се живее във въздуха. Като станат пеперуди, тогава ще се научат. Като гасеници не могат да се научат. Днес животът е по-активен. Преди години 3 седмици е трябвало да минат, докато децата си отворят очите, а сега, още като се родят, отварят очите си. Това е навсякъде, във всички народи. Глупавите хора ще оправят света. Кои са глупавите? 2 души се съдели. Дошъл синът на единия и казал на баща си: „Татко, не ни трябва това, за което се съдите. Да го оставим, да простим.“ Този син минавал за глупав, но той прекратил делото. Зазоряване. Невидимият свят е организиран много добре. Сега той подготвя нещо за оправяне на света. Ние сме пред един от великите опити в света. От невидимия свят слизат напредналите същества. Те идат да изменят условията на живота. Те ще оправят света. Знаете ли с какви сили разполагат тези велики братя? Светлите същества идат сега, носят нова култура. След тези събития духовното знание ще се приложи на физическото поле. Ще има нужда от работници на Божията нива повече отколкото всеки друг път. Светлите братя са обсъдили цялото човечество и са му дали ултиматум. Ако не се подчини на Божественото, те ще започнат да действат. Напредналите същества, силите на светлината, воюват с силите на тъмнината чрез светлината. Тя е най-силното оръжие. Силите на светлината са взели надмощия вече над силите на тъмнината. Победата е на страната на доброто. Сега водим големи сражения. Като свършим пътуването, ще достигнем обетованата земя. Ще седнем под смокиновото дърво и ще си починем. Причините за неуспехите на миналите култури се дължеше на астралния свят, който не беше още организиран и почистен. И културата на астралния свят ще се свали на земята. Най-красивият живот иде сега. До сега вие не сте имали братя и сестри. Братята и сестрите сега ще дойдат. След тези страдания идат велики блага на земята. Иде нещо хубаво в света. По-добре е да дойде по-първо лошото, а после хубавото, отколкото обратно. Противоречията ще продължат, докато дойдем до любовта, която преодолява всичко в света. Новото учение не трябва да вдига шум около себе си. Ние не сме дошли да кореним,
Пред нас има други, които ще коренят и разработват. А ние ще сеем семената и ще ги отглеждаме тихо и спокойно, докато пораснат. Вие трябва да се радвате, че живеете в една от най-великите епохи. В света ще стане следната промяна. Докато добрите хора слугуваха на злите, злите бяха господари. Сега ще стане обратното. Лошите ще слугуват на добрите. Вие искате лошите хора да ги махнем. Не. Те ще се научат да слугуват на добрите. Сега редът се сменя. Доброто ще господарува, а злото ще слугува, както доброто досега му е слугувало. Това значи, доброто ще заеме мястото на злото в ръководството на света.